Една от сензациите на музикалните награди безспорно е бившата половинка на Ани Ленакс от Eurythmics, Дейв Стюарт. Тази нощ британецът пристигна заедно с гръцката звезда Ана Виси. До вечерът двамата ще изпаят пред българската публика дуетното си парче Leap of Faith. Двете звезди направиха почетна обиколка за добре дошли и побързаха да си починат. Репетицията им беше отменена заради проливния дъжд, пробеге обаче успя да надникне в частното парти. Ана Виси ще бъде отличена за цялостен принос към балканската музика. И не само това. Гъркинята е една от фаворитите в няколко категории. За балканските музикални награди ще се борят изпълнители от 11 държави. Сред тях са имена като Дино Мерлин, Желко Юксим,